Здравейте, драги ми зрители! Сега ще ви покажа... Аз съм кожа на глава и ще ви покажа клип на Pokemon Go. Само един Pokemon и после ще ви покажа в друго. Чакайте. Кажете. Ще ви покажа един... Ще ви покажа Shadow Fight. Моята китайска, защото съм сухак. Сега ще видите. Превъртвам историята, защото всеки я знае. Това да се надявам да не ви пречи този шум от пералнята. Значи време. И зарежда всеки момент. Започвам. Не. Вот так вот. Ето. Значи... Хира. Видяхте ли? Така. Ще пробвам тук срещу тая война и... Тая война и... Ще пробвам. Ето... Почваме така. Зима. Почваме се бия. Да, по-моему, да я бим. Не бим и да те мечта. Сега да ви кое-то победи. Не успях, за жалост. Айде. И тя ще ме победи, със сигурност. Сега е много. Аз ви казах. Сега ще се пробвам. Опитай се да си да ударите с здрава сила. Ето така. Тъж как. Абонирайте за мен, моля ви. Трябва абонати. Ще ви правим случайно. Ще ви правим с бомбони след да не забравя дни. Правим случайно. А ние пречупяваме за бомбони, кафе, тук се споръждаме и такива, ще правим челлендж, който ми влезе в меня и тук забавихме. И към назад. Не ми пречите на китайски. Сега дигнем левел, за да играем. Много време ще отнеме. Не толкова трябва да тестираме са. Идемат. Let me down to you. Stop shooting, carry. Okay. Boom. Eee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